Така, караме си малко тук, малко нагоре по Балкана и поради отсъствието на оператор се налага шофьора да снима, което не е много желателно, защото няма управление върху автомобила. Виждате, скоростта е бавна, но все пак пътя е лош. Лош слагаме в кавички, защото това е дългоочаквания сняг, който чакахме доста от състезателите, ако мога така да се изразя. И ето, че в 4 часа сутринта сливнали и не спът, а си карат колите и града е оживен. След малко ще ви покажа и това. До скоро!